Здравей, България! В последните издания ви срещаме с кандидатите за вашия глас. Днес е ред на ГЕРБ. Основното, което фокусираме като интерес е какви намерения имат, какви нагласи имат за след изборите, понеже виждаме, че силата ще е при гъвкавите, тия, които успеят да направят коалиции. Томислав Дончев е в нашото студио. Добро утро. Малко по-късно в нашия разговор към него ще се присъедини и Рая Назарян. Добре дошли. Да започнем от там, господин Дончев. Какво ви казва, показва моментната картина в момента? Ще можете ли да управлявате след изборите и с кого? По-от репликата от преди малко, гъвкавостта е важно качество в политиката, но не бива да се довежда до екстремност, защото абсолютна гъвкавост означава аморфност. Тоест трябва комбинация от двете. Безспорно трябва да си гъвкав, безспорно трябва да правиш компромиси и не трябва да минаваш линията на компромисите, защото има опасност да се превърнеш в един голям компромис. Дайте каква да видим е коя картина? Е вашата линия и да, с кого и как бихте могли да управлявате. Нашата линия. Първо място, аз не вярвах, че някой ще го каже, защото винаги съм обичал да търся алтернативната гледна точка, но за мен нещата трябва да се върнат към нормалността. Нормалността означава групиране около този, който е събрал най-голяма подкрепа, около първия, с подкрепата на втория, третия, четвъртия, в зависимост от сходимост на цели и принципи, а не експерименти. Втория, пък с подкрепата на първия и така нататък. Това е политическа екзотика, която нито има в Конституцията, нито в политическата практика. И както е видно, не доведе до нищо добро. Групиране около първия. Добре. Не логично. Логично. Този, да, който е събрал най-голяма подкрепа, да намери, да осигури партньори, да намери мнозинство в парламента и да излъчи, пак ще използвам този спорен термин, нормално правителство. От една страна групиране около първия, от друга страна казвате да няма аморфност и да не се превърне всичко в един голям компромис. От друга страна избирателите чакат да не се окажат излъгани, в някаква степен да има предвидимост и честност към тях. Точно така. Дайте да обсъдим няколко варианта, които са всъщност логични, за да ги предлагаме за обсъждане. Кажете първо, дали при математическа ситуация, при която с ДПС имате пълно мнозинство, бихте прибегнали до опит да съставите правителство. Онзи ден Георги Харизанов казва, в никакъв случай ГЕРБ няма да направи това. Ще иска да включи демократичната общност. Визираше Демократична България и ПП, но без лидерите на ПП. Това ли е варианта, който ви се върти в главата като логично групиране около първия? При този вариант прогресивната общност за всички селищни системи в страната ще дигне един тридневен банкет под лозунга «Казахме ли ви?» в режим на самосбъдващо се пророчество. Ако искате малко по-сериозно, на въпросът кой с кого би работил, до сега аз не съм чул от някой от партиите да ви е дал някакъв категоричен отговор. И това не е случайно. Това не е случайно. Да, не е поради непрозрачност на намеренията. Първо, парламента отдавна прилича на сбирка на бивши съпрузи, където всеки е бил в брачни отношения с почти всеки. По тази причина има огромно натрупано напрежение. Ровове изкопани между партиите, с огромна опасност да пропаднат в тях. Освен това, всички партньорства в бъдещия парламент, ако се прави социолозите, те могат да се делят на много трудни и на невъзможни. Дайте логичното партньорство, желаното от вас партньорство, това, което ще е стабилно и нито ще има в демокрацията... Демокрацията винаги има протести, защото няма ситуация, в която всички да са доволни. Това е характерно за демокрацията. Кажете какво е възможно и го кажете не на нас, а на вашите избиратели и на тези, които се чудят дали да гласуват за вас и какво ще означава след изборите това. Повтарям един въпрос три пъти, ще ви кажа следното. Първо, това, което може да се случи като коалиционен формат, трябва да бъде естествено, трябва да бъде прието от хората и за мен, това е доста по-конкретен отговор. Трябва да осигурява максимално широка подкрепа. И ще ви обясня защо. Не за да има мощност в парламент, примерно 160 или 170 гласа. Защото след 3 години политическо разделение и противопоставяне, ние забравяме, че политическото противопоставяне означава обществено противопоставяне. Едни групи от обществото се мразят с други. И за мен първостепенен въпрос политически, освен разбира се с формирането на правителство, е тези рани в обществото малко поне да бъдат излекувани. Затова трябва да бъде на максимално широко основа. Колкото е възможно. Ние все още не знаем с каква пропорция и с какво представяне ще бъдат различните партии в парламент. И е нормално и е професионално
този разговор в детайли да го водим. Хайде, ако не понеделник, вторник, другата седмица. Обаче партийно ли си го представяте политическо, ярко, категорично, или си го представяте в някакъв по-експертен формат, за да бъде прието едно такова достатъчно широко управление? Има някаква абстиненция от халюцинациите последните 3 години. Какво означава експерт вместо политик? Политика какъв е? Той е policy maker, той прави политики, което означава, че преди това е бил експерт, преди това е бил менеджер и след това се е качил на следващото равнище да прави политики. По един начин звучи премиер Бойко Борисов да предложите на широкия кръг от партии, евентуално в парламента. По друг начин професор Габровски да рече. Нали? Нали е така? Да, но да се върна към това, което казах. Идеята да сложиш някъде експертна политическа позиция означава, че ти по дефиниция ерозираш замаха му, функциите му и това, което има да прави. Политиците се отглеждат в политиката и в политическата практика. Човек се учи като общински съветник, като кмет, като заместник-министър, като министър. Там трупа опит, за да може да бъде ефективен. Да не се случва, както се случваше последните години, някои хора 6 или 7 месец да се чудят с какво точно се занимават. Кой влиза в този широк формат във вашите представи? Както казах преди малко, за да ви отговоря на въпроса, трябва да е ясно каква ще е пропорцията на политическото представителство. Не разсъждаваме върху тази, която е публикувана. Ама вие искате да ви дам чек-лист с този може, с този не може. До има такъв народ. В някаква степен би трябвало да може да се каже, защото виждаме, че ИТН изразиха в нашото студио готовност, с условия, разбира се, да участват в нещо с ясна програма, нещо по-широко. Това добър вариант ли е за вас, ако ви е нужен трети партньор? Или под това широко включвате задължително сегмент от тези, с които се разведохте скоро? Няма задължително. Няма задължително, но партньорството трябва да отразява волята и на двете страни. И в никакъв случай да не бъде насила, и в никакъв случай да не бъде противоестествено. Когато беше коалицията в последния редовен кабинет. Има такъв народ, естествено, или противоестествено е? Сега ще ме карате да коментирам всяка партия една по една, която не считам, че е коректно, особено в режим на предизборна кампания. Малка, някаква степен симпатична, някаква степен провокативна партия, сериозни различия в някои сфери, сходства в други, но то няма партия в парламента, с която имаме пълни сходства в вижданията. То тогава би бил валиден въпрос, защо сме отделни политически сили. Продължаваме промяната. Те съвсем зачеркнати ли са? Или ви дължете една ротация, както казва лидера на ГЕРБ Борисов, и можете да се обърнете към тях? Ротацията беше в предишен политически цикъл. Тук има много проблеми. Първо, в този тежки... го каза. Той визираше следващия цикъл. По време на кампанията, да. Тежки разлики по отношение на технологията на управление на държавата. Първо място, как се управляват публичните финанси. Аз не считам и ние не считаме, че път към развитието е перманентно трупане на дефицити и на дългове. Тоест, отговора ви не ли е? Знаете ли, в политиката много малко от въпросите се свеждат до едностричен отговор, съжалявам. То не е като попълването на кръстословица или във формалната логика, да, не. Някои от въпросите изискват едно изречение като отговор, може би две, понякога и три. Нямаме против дългите изречения, просто сме против само констатации без отговори. Затова задаваме всички максимално, тези въпроси. Максимално откровен съм с вас. Продължаваме промяната и Демократична България едно и също за вас ли, или правите разлика между едните и другите? Правя разлика. Тоест, с ПП не може, с Демократична България може, така ли? Не, казах, че партньорствата в следващия парламент се делят на невъзможни и много трудни. Това, хайде да го кажем, в категорията много трудно. Вътрешна ротация, ще използвам тази дума, в този партньор, с който се разведохте, ППДБ. Ако се лидират разговори от Демократична България, след като ги третирате по различен начин, а видите крачка назад в ПП, това приемлив вариант ли е и за пред вашите избиратели? Първо място, ние имаме вече репутационен проблем при работата с Продължаваме промяната и най-вече много въпроси без отговори около техните лидери. И може да ви изненадам, но обикаляйки страната, говорейки си с хората, те коментират с укор към мен, към нас, партньорството ни с Продължаваме промяната. Тогава как това се говори по улиците? На въпроса. Ако там видите Валенции възможност за сътрудничество, но то се лидира този път от Демократична България, а не от ПП. В по-лесна ситуация ли сте пред вашите избиратели? Предавате
тектонична стойност на въпроса, кой ще е по-напред, демократична България или продължаваме промяната. Далеч по-съществен въпрос е в един момент дали може да има по-голяма сходимост по отношение на технологиите на управление на държавата. И тук не случайно споменах. Ние трябва да се научим като държава и общество да инвестираме за предпочитане повече европейски пари с по-малко натиск върху бюджета, без да трупаме всяка година по 3% дефицит. Уважаеми колеги, 3% дефицит на годишна база означава 5 милиарда или 5 милиарда и половина нов дълг, което не е устойчив начин за управление на държава. Това, което постоянно като контратеза се дава, че абсолютните стойности, които давате, преведени в проценти от произведеното, всъщност хиперболизирате значението на задлъжнялостта, че като проценти тя намалява спрямо брутния вътрешен продукт. Това съм чул като контрааргумент и таблица. Ако позволите да ви обясня. Това обяснение би било вярно, ако ставаше дума за отчетния брутен вътрешен продукт, а не този, който е заложен в бюджета на Асен Василев, който обичайно се оказва, че няма нищо общо с реалността. Защото аз в бюджета, за разлика от реалността, мога да заложа това, което ми е угодно. И както се оказва, има огромна разлика всички минали години между отчета и това, което е заложено в прогнозата. Това е пример за репутационен проблем, Василев, виждам във вашата кампания. Вчера на вашето място беше господин Денков. Той акцентира на това, което те правят в кампанията, на Пеевски. Фактора Пеевски. Същото ли е вече ГЕРБ? Аз гледах вчера, за да знам какво ме очаква. Какво? Ви бяхте някаква група за анализи, занимавахте само с Пеевски. Аз не знам, що не го поканите да си говорите с него. Поканите хора да си говорите за Пеевски него. И ДПС са поканени по същия начин, както са поканени всички останали. Но разговора за Пеевски е разговор за ГЕРБ от страна на ПП. В този смисъл дали... Не можах да разбера това, което казахте. Казват, че едно и също. Та не съм сигурен даже дали е смешно. Не съм сигурен даже дали е смешно. И малко ми се чудни тези, ако щете, персонални метаморфози. Колегите до завчера нямаха никакъв проблем да работят с Движението за права и свободи, включително и с господин Пеевски. Мен ме очудва тая рязка маневра с ръчната спирачка. Само месец след това, той е център на кампанията и те се опитват да легитимират съществуването си през отрицанието на него. Ако това не е проблем, защо тогава при хипотеза, в която вие имате 121 гласа, вие плюс ДПС, не искате да направите правителство с тях? С ДПС и с Пеевски. Каква е причината за това? Нали това ни казахте в началото на разговора? Аз ви казах много неща, изглежда не съм бил достатъчно ясен. Останах с впечатление, че дори и да имате такова мнозинство, дори и да го постигнете, няма да направите правителство с ДПС само. Да цитирам сам себе си. И то от това, което казах преди малко. Каквото и коалиционно формирование да се направи, каквато и да е формулата, тя трябва да е такава, която ще привлича обществено доверие, няма да разделя българското общество. Той е предостатъчно разделен. Тоест, заради реакцията не бихте управлявали с ДПС. Кажете, впрочем, вие какво мислите за тези амбиции на господин Пеевски, които той така широко прокламира в тази кампания, включително до реплики, че те имат хора, имат идеи, могат да помогнат на България. От тук нататък те ще решават кой да управлява, как да управлява. Мисля, че фокусиран върху нашата кампания. Не съм следил кампанията на Движението за права и свободи и персонално на господин Пеевски. Но нали следите общия политически фон? Какво виждате в тези амбиции? И смятате ли, че е възможно наистина в недалечното бъдеще господин Пеевски да бъде премиер? Не мисля. Не мисля. Ситуация, в която се спънахте, имаше разпадане на предишното правителство, разговор за регулатори, за съдебна реформа. Знаем, че са различни интерпретациите за провала на ротацията. Ако сега седнете отново на масата, този разговор може ли да продължи или не? Кой разговор? Разговор за начина на излъчване на регулаторите. Смяната на шефове на служби. А вижте, отговорите ли защо службите и регулаторите се появиха 2 години след като продължаваме промената, се появиха на политическата сцена? Това тема, която предстои ли е за вас или е тема, която не, е затворена? Не, тук има една грешна презумпция. И тя е, че ако някой има 10% от обществената подкрепа, това означава да има 10% квота във всичко. Държавата не работи така. Държавата не работи така. Това не означава... Еми, утре, ако продължавам по тая линия, ние ще водим разговор, кой да назначим
да ръководи Стрямската механизирана бригада или 68-ма бригада. Ще стигне до въоръжените сили. Ако имате 10% на преднина, пък нека тия 10% да видим. За вас тази тема затворена ли или е разговор? Коя тема? Нов състав на Висшия съдебен съвет, нов главен прокурор, тема, по която имахте категорична позиция при Мария Габриел. Сега имате ли такава? Тези теми, за които виждаме... Не, няма проблем с тези теми да се води разговор, но главният прокурор не се избира в парламент. И голяма част от тези институции и да има политическа квота там, то не се предполага да се обект на политическа... Началото на този процес, господин Дончев, е в парламента и вие много добре го знаете. Така. Съдебния закон, Висшия съдебен съвет, новия главен прокурор. Какво нали е така? Може ли да продължи този разговор след изборите от точката на замръзване, защото точка на замръзване имаше. Иначе ние сега щяхме да имаме нов съдебен закон и може би нов Висш съдебен съвет. И може би съвсем скоро и нов главен прокурор. Нямаме ги. Значи този разговор е спрял. Да ви освежа... Може ли да продължи? Да, но ще си позволя да освежа паметта ви. Така наречената сглобка се разгуби поради безконтролната жажда за власт над колегите. Не може с 30 и няколко народни представители да претендираш да имаш цялата изпълнителна власт и на всичкото отгоре присъствие в други органи, където даже не е ясно дали трябва да има политическо присъствие. За това се развали главката, а не заради спор за регулаторите. Да, да, но всички тези процеси, за които аз говорих, те бяха факти и не се случиха. Огромна част от регулаторите са с изтекъл мандат. Края на предишното управление. Няма спор дали трябва да бъде организирана честна, прозрачна процедура. Дори аз съм на мнение, че голяма част от законите, които регламентират работата на тези регулатори, трябва да бъдат променени. В самия закон да бъде включена честна, прозрачна, конкурентна процедура за избор на ръководство на тези регулатори. Тук няма спор по тази тема. Обаче аз разбирам, че концептуално имате проблем с този разговор и той няма как да продължи след изборите. Не, с продължаване промяната. Не, концептуално имам проблем с репликата «Служете един наш човек тук». И ако, не, той, ако не е той, това означава, че тази институция е непрозрачна или че изборът е компрометиран. С това имам проблем. Добро утро и на Рая Назарян. Здравейте. При какви обстоятелства, ако сте първа политическа сила и с сериозна преднина, ще се откажете от съставяне на кабинет и ще предпочитате нови избори? Има ли такава ситуация възможна? И двамата. Кажи госпожа Назарян. Хайде, госпожа Назарян. Здравейте. Ние не се явяваме на избори, за да се откажем. Голямата кампания, която правим от ден първи сред хората, с всичките обещания, програмата, която сме направили, актуализираната към настоящия момент, не е за да се отказваме. Това е отговорност, това не е претенция с този искам, с онзи не искам. Това е отговорност и дълг към обществото. Така че ние ще търсим при всички положения формулата, правилната формула, която може да доведе до стабилно правителство. Защото ние сме наистина отговорна и делновидна партия. След 6-ти избори виждам вече коментари, че ако не успеете и при цялото това противоборство, което имате с бившия си брачен партньор да излучите нещо. Ще излезете негодни, неспособни. Разкрива се терен за Горския и той може да се окаже господин Радев в един момент. Затова въпросът ми е съществува ли вариант, при който допускате нови избори? Или на всяка цена ще съставите кабинет? На всяка цена трябва да положим всички възможни усилия, колкото и време да отнеме. Дори преговорите да траят месец, два, три, но да се състави правителство. Не трябва да се допускат нови избори на есен. Това е отговора. А компромиси? Какви компромиси сте готови да направите? Защото аз продължавам да чувам от всякъде за червени. Не направихме зловещи компромиси, за да има правителство. Миналия мандат. Зловещи компромиси. Невъзможни за поемащи. Никой не е правил такива компромиси. Първият да се откаже в името на втория. Такова чудо сега не се е случило. И по-големи компромиси го може да направим. Втори път възможно ли е да се случи това? Не, единственото, което не трябва да се случва, тук съм категоричен, е да ходим есента на избори, защото аз се притеснявам, че много сериозно ще предозираме демокрацията. Кажете, това част от тактиката ли е в една кампания, когато сте категоричен, че ще предложите господин Борисов отново за получател на мандата, значи за премиер, да състави кабинет, или от онези неща, при които се дига летвата високо, за да може да отпадат. Или от тези турбички пясък, които се хвърлят от балона, за да може да тръгне той нагоре. Това от нещо, от което ще се откажете ли в
търсене на широка подкрепа. Само уточнете кого питате, мен или Рая, защото ще ни е трудно да говорим в хора. Рая. Добре. В никакъв случай това не е тактика. Първо, това е най-естествената логика на демокрацията. Отделно това е желанието и на нашите избиратели. Ние като първа политическа сила, поредни избори, разполагаме с най-голямата част от доверието обществото. И това са основните и питания, искания и желания на нашите избиратели, които са повече и все повече. Така че той отделно се намираме в изключително тежка и критична ситуация. Нека да си дадем ясна сметка, че политическата криза, която сме стигнали, е една от най-дълбоките от съвременната демократична история на нашата държава. Тоест, ние можем ли да обявим още днес, че кандидата за премиер на ГЕРБ след изборите ще бъде Бойко Методиев? Ние ясно заявихме, че когато видим резултата, имаме достатъчно голяма преднина, която да ни даде увереността да извадим нашия А отбор, ако искате, за да може от ден първи да се започне с реформите във всяко едно министерство и с лидерството във всяко едно министерство, защото имаме да наваксваме едни 3 години назад, имаме да отговаряме на днешните предизвикателства, имаме да се съобразяваме с изключителното нестабилната геополитическа обстановка. Затова ни трябват най-подготвените и най-добрите. Една тема, свързана с геополитическата обстановка. Ако позволите само политическата установка. Самия факт, че задавате въпрос кой ще е министър-председател, е костен комплимент, което означава, че ние имаме личности с качества, които могат да изпълняват тази функция, един, двама, трима или четирима, което е много сериозен комплимент по отношение на кадровия ни потенциал, първо. И второ, аз мисля, че след двете последни редовни правителства стандарта падна изключително, което допълнително би могло да разшири кръга с кандидати. Такива и са на по-ниско ниво. Точно така. Сега, въпрос свързан с начина, по който се похвали Александър Вучич за обещание България да му направи този жест и да се урезили, като се въздържи за Сребреница. А чули сте какви обвинения и твърдения се въртят, с кого е разговарял. Какво мислите по този въпрос? Възможно ли е господин Вучич да получава обещания от партиен лидер, от вашия партиен лидер, за въздържане по тази резолюция? Как го приехте този сюжет целия? Стана страшен скандал. Аз не знам, Борисов, да си е говорил с Вучич. Питахте ли го дали е така, защото това се публикуваше и твърдеше. Не съм питал, но не мисля, че е говорил с Вучич. Не мога да ви снабдя с никаква конкретика по отношение на този скандал, а пък избягвам да говоря категорично, както често се случва в политиката, за неща, за които не знам нищо повече. Вие знаете ли нещо повече? Аз, освен това, че позицията на България не е променена и че именно нашия лидер преди години, 2017 година, с посещението си е изразил подкрепа по тази тема. Отделно, че наш външен министър Даниел Митов, втори наш външен министър Мария Габриел, именно са автор на тази резолюция, мисля, че позицията на ГЕРБ е повече от ясна. Ако е толкова ясна, защо провалихте изслушването на Главчев в парламента миналата седмица? Това беше отлична възможност да припомните тази ясна позиция. Така оставихте впечатлението, че се опитвате да покриете нещо, което не искате да се види. Мислите ли, че такова впечатление остави? Ами да, мисля. Пък аз мисля, че много тъпо парламента се сиква по време на избори, когато някой не му вари кампанията, се опита да компенсира с някакъв атрактивен парламентарен сюжет. Дефицитите в кампанията си. Това за Сребреница и по-голямата тема за като да сикаме парламента, да вземем решение, пенсиите да се увеличат с 11%, при условие, че вече са увеличени. Не е същото. Да, или да решим, примерно, че годината има 365 дни. Не е същото. По резолюцията има, да, гласуване, факти. То отговаря на българската позиция, но се виждат и опити това да не се случи. Въпросът е как се стига до тези опити. Не, коментираме... Това не беше ли важно да се изясни? Коментираме какво означава технологията за сикане на извънредни заседания на парламента по време на избори. И така изменихте конституцията всички в купон. Набързо, за няколко месеца. И който не подкрепя промяната в конституцията, който не подкрепя промяната в конституцията, е регресивен фактор. Не така беше. Отричате ли се от всичко, в което сте подкрепили и участвали? Защото виждам, че се третира това правителство като правителство на ПП предишното. Не се отричаме, само че самата идея, че конституцията може да се промени за 2 или 3 месеца, изключително патогенна. Понеже сега вече има идеи да се промени вече променената конституция. Госпожо Назарян, към вас е въпрос, защото вие сте юрист. Вие стоите ли за тези промени или в следващ парламент бихте се включили в ново мнозинство за промяна
на променената конституция? Първото, което трябва да направим, е да изчакаме решението на Конституционния съд, на независимия Конституционен съд. По всички текстове, които бяха приети за изменение и допълнение на Конституцията, шестата поправка на Конституцията, има една единствена разпоредба. Когато видим решението и мотивите към него, ще знаем посоката, дали опита, който сме направили, е успешен или неуспешен. Това ще намали и напрежението по говоренето за темата за съдебната реформа, защото ще знаем кои са правилните, къде може да се ходи. Закон за съдебната власт не може да се приеме, докато не бъде постановено решението на Конституционния съд. Така че това е първото нещо, което трябва да изчакаме, за да видим посоките и за да знаем какви последващи действия можем да предприемем. Аз имам два въпроса, които звучат опростено, но накрая стигаме до тях. Според вас, защо в Румъния успяват с една минимална работна заплата да влязат 15 пъти в магазина, да си купят същите неща, които тук с една минимална работна заплата успяваме 8 пъти да си купим? Знаете различните вариации на отговора, стигат до темата за корупцията и за присъдите. Има ли някакъв друго обяснение от това чувствително изоставане от Румъния, на което трябва да сме не свидетели, ми не участваме в изоставането като български граждани? По темата с корупцията за Румъния, първо да ви кажа, че там е важно да се знае, че моделът е изключително различен. Техният антикорупционен орган има вътре в самата структура прокуратура самостоятелно, която е отделно от другата им прокуратура с главния им прокурор. И отделно Румъния са 19 милиона, три пъти по-големи са от България. Те имат за миналата година около 170 внесени обвинителни акта за корупционни престъпления. България за 2023 година има внесени в съда 252 броя. 80 осъдени имат, госпожа Назарян. На първа инстанция са обаче. Имат 170 споразумения сключени. Пак ли за нашата сметка? Имат 170 споразумения. Въпросът е, че те не са приключили още. И при нас има много внесени. 252 акта. И те са в съдебна фаза. Ето, че това се сравнява по-трудно, пък влизането в магазина се сравнява много лесно. Ако позволите да допълня, без да подценявам броя на осъдените, значително по-голям вътрешен пазар. Румъния произвежда автомобили. Румъния добива газ, добива нефт. Списъка не е изчерпателен, но за мен това са основните причини и съжаление. Румъния да е с по-добри икономически показатели от България. Това, че е просто по-голяма държава, няма... Не, казах по-голям вътрешен пазар, произвежда автомобили, а производството на автомобили не е една фабрика. Това е цяла екосистема от свързани производства. Ние с вас, докато си говорихме за коалиционните валенции, изобщо пропуснахме съществения разговор какво трябва да прави следващото правителство. Защото едно правителство не се избира да му се радваме, че го имаме, а да свърши някаква конкретна работа. Тя рецептата е очевидна, с фокус върху образованието, професионалното образование, индустриалното развитие. Затова Румъния е по-богата. Ще прави ли нещо по-различно новото правителство от това, което правителствата на ГЕРБ са правили? Може би затова сме пропуснали. Всеки от си мислим, че знаем какво е било. Не, то е много опасно усещане, че човек знае всичко, защото тогава обикновено представа да приема нова информация, да чете. Ние не се отказваме от никой от старите ни приоритети, но пулса на времето изисква специален фокус и на първо място да бъде сложен върху образованието. Особено върху професионалното образование, пазара на труда, защото тук имаме остри дефицити и това ще е един от факторите, който може или да спъва, или да развива конкурентно способността в следващите години, и особен фокус, акцент върху индустриалното развитие. Съжаление, голяма част от българските политици не познават българската икономика, не знаят финните настройки. И тук има цял пакет от усилия, който може да бъде положен, за да продължим реиндустриализацията на България, за да имаме основания да привличаме производства с по-висока добавена стойност. Не искам да противопоставям секторите един на други, но гръбнака на всяка конкурентоспособна икономика е индустрията. В това число включвам и креативните индустрии, но материалните индустрии са 28,5% от брутния вътрешен продукт. Това е хубав дял, но трябва да се опитаме добавената стойност за всеки от секторите да е по-висока. И да достигне до всеки. Между другото, сравненията с Румъния и с автомобилите, и като потребител ги виждам колко програми, колко стотици милиони за ваучери за обновяване на нови автомобили там се случиха през годините. И за велосипеди. И тази година също го има. Ние произвеждаме автомобилни компоненти, произвеждаме велосипеди, трябва да произвеждаме автомобили. Защото когато имаш производство на автомобили, както казах, това не е една фабрика, където се сглавят автомобили. Това са стотици производства, свързани, цяла екосистема. И съм убеден, че когато в България имаме политическа стабилност, визионерско правителство, това ще случи.
Благодарим ви. Рена Зарян и Томислав Дончев бяха в студиото. Още теми след малко.